Здравейте, уважаеми зрители! Отново лошо време е този път на Тиволи. Ахен посреща тимът на Брауншвайг. Един двубой на Тиволи, който никога не е бил от най-интересните, често казано, и също са в трите срещи между двата отбора и трите са равни. 0-0, 0-0 и 1-1. Общо една победа за Ахен, 4 равни и 2 загуби. Две победи за Брауншвайг, при гола разка 7-6 за Брауншвайг. Така, Ахен с схема 4-1-2-1-2. На вратата е Хамид, пред него са Битров, Опара, Берге и Скарт. Дефензивен хав, този път ще играе Синьори, под ясното крило Тонев, от ляво ния си, мой атакуващ хав ще помага Пере, подпомага Перея и Йеласич. Брауншвайг, схема 4-1-4-1, на вратата е Краус, няма го вече там кой беше, това е много важно по принцип. След него са пред него Фукс, Гудеш, Лике, Тауеркал, Вранчич, Цимерман, Райнхард, Бол, Дос Сантос и Кумбела, а пък контузини са Карсон и Лаут, което е добре, а Райхел е доказан. 8 победи, 3 равни, 1 загуба на Тиволи до момента за този сезон при 18-7 гола разлика. Да се надяваме Ахен да разбият кръка не само на този матч, но и изобщо серията, която имат, мисля, че са вече 6 мача без победа срещу Брауншвайг всъщност. Единствената победа беше през първия сезон. Да видим сега как ще се представят обаче картофените бръмбари. Пасата сега към Йеласич. Видяхте добър замисъл, но малко закъсня с изпълнението Йеласич. Тонев към Скарц, който решава да бие с неудобния ляв десен крак за него. И не си сега разтегля към Тонев. Той веднага към Витров. Тонев опита се паска мой. Сега не си. Страхотен удар на не си, обаче. Изстрелът му минава покрай лявата града. Иначе, да кажа, някои виждат в този матч лесно домакинство, обаче това изобщо не е така. Едно, че статистиката е такава и тя сочи напълно различно. Друго, че тимата Брауншвайг през този сезон се представя така на ниво. Сега Йеласич... мислих, че Йеласич е горе. Да видим все пак... Хубавото е, че Опара е в защита. Внася ми едно успокоение. Той сега виждате по лявото крило беше оставен Бол. И сега Берге е задминат по много лесен начин. Да видим удари! Невероятна възможност е гостите да поведат в резултата. И с голям късмет това не става. Сега Тонев е с топката. Подава неправилно. Трудно е да се играе в такова време, защото доста пасовете са грешни, а пък знаете, играчите не са от най-висока класа и това още повече усложнява нещата. Сега Райнхард е с топката, веднага търси дясно крило Цимерман и Брауна Скарц. Брауншвайг този сезон играят добре, до момента имат 7 победи. И ето не успях да превключа и страхотно спасяване на Хамид. Райнхард пропуска много чисто положение в тази минута. Ето виждате, беше му открита цялата врата, обаче той би точно в Хамид. Центриране сега. Тук Берге трябва да се справи естествено без проблеми. И отново мислех там да се подава. Тонев не успява, не минава неговия шпагат тук. Берге сега съвсем спокойно. Могат да разиграят вече играчите на Ахен. Синьори, Паскан Тонев. Та
пасът към Алберто Перея. Той връща към Меси. Йосич сега вижда тръгналия Меси. И дали ще има изстрел? Не. Голите се намесат точно на време, иначе много добра комбинация между Йосич и Меси. Харесва ми това. Витров сега към Тонев, Тонев към Витров. И засада. А, няма засада, извинявам се. И Йосич сега центрира към Ой! И топката среща отново от тялото на защитник на Брауншвайг. Сега не си е с топката. О, доста трудно щеше да се получи това. И фаул в полза сега на Брауншвайг. Забелязал съм по принцип, че срещу тях просто да ги бутнеш съвсем леко. Веднага ти дават фаул. Сега пасът е към Алберто Перея. Естествено, испанецът няма да може да стигне топката. Сега успяха се пак гостите да задържат топката в свое притежание. И Опара отново е сигурен в своето отиграване. Перея, браво! По страхотен начин видя тръгналия Скарц. Скарц подава към Мой. Мой шутира! И двойна греда, и след това не успя Йосич да довърши. Топката не беше в краката му. Но ето защо също Брауншвайг винаги е този късмет. Не мога да повярвам на това, което се случи току-що, дами и господа. Просто Брауншвайг изкараха отново късмет. Сега Перея с топката. Удар. Блокиран. Не мога да си го обясня това срещу Брауншвайг специално. Само гради. Да видим се пак Опара. Не. Йосич шутира. Ох, Краус беше доста несигурен в тази топка. И 0 на 0 е все още резултата. Сега Витров. Грешен на паста Битров, това може би ще е първата част. Точно така, 0 на 0, като бих могъл да кажа, чакай, мога да съжаляват, само че не бъдат в резултата, но отново тези гради. Все пак и гостите имаха своите възможности, Хамито обаче даде ясен знак, че днес няма да е деня поне. Ето виждате и това положение, виждате, много малко не достигне до Йосич да добута топката. Ще се види вече през втората част. Бившият играч на Ахен Корте влиза на мястото на Бол. Бог. И натиск сериозен в началото на второто полувреме, търсейки гола. Това ще е задачата пред Ахен. Сега не си пасът му е към Алберто Перея. Успява да се освободи Перея, сега опита да шутира, само че беше блокиран. Много оптимистично беше това всъщност. Продължава да води този играч на Брауншвайг. Виждате само какъв спринт удари. И никой не покрива. Това беше опасно. И рисковано от Опара, но виждате, той е играч от класа. И Алберто Перея, страхотен пас към Йосич. Той не успя да си поведе топката по най-добрия начин. Няма как да му се сърдим. Сеньори сега, Мой веднага към Тонев, страхотно. И грешен пас на Йосич. Сега Опара, видяхте как запази само владението на топката. Не стана този път фейкшота ми. Мой успя да отдеве топката и отново съвсем малко не достига. Ах, това започва да ви напомня на матча с Унион Берлин. Йосич обаче ще напусне, тъй като малко му се посъбраха положения, които не успя да реализира. Може би днес няма да е неговия ден. Втора смяна. Петър ще пък влиза на мястото на Клоринда до Сантос.
сега с карта се центрира към влезе ли Бьорвен, който отправя удар, но... Без успех. И отново пара на висота. Добре, добре се намери с карта тази ситуация. Тъч ще има в полза сега на Ахен. И си с топката. Ще шутира ли? Не. Мой сега с удар и отново покрай вратата. Бьорвен сега изгуби много бързо притежанието на топката. Сега успя да вземе топката, браво. Към Няси, Няси добре видя с карт. Ето обаче Няси не тръгна. Пасата към Бьорвен, опитва се да шутира. Но не и не. Топката просто не може да... Перея сега към Няси, може би с центриране ще стане. Да видим Бьорвен какво ще направи. Твърде неудобна май му беше тази топка. Трябва се с топката. Мой. Видя много добрения си, мой, но... Вижте, точно в финалната фаза. Все нещо куца. Сега опасна ситуация. Да видим. Опара обаче реши да влезе на играча место да си пази своя. Браво на Няси. Добра борба от негова страна. Сега Перея подава към Скарц. Мой сега. О, не ми напаса на мой тук. Какво да кажем, направо такива матчове изтъжняват живота, често казано. Пасате сега към Цимерман, той към Корте, Кумбела. Неси към Бьорвен. И Бьорвен сега търси Перея, по чудесен начин го намери, отново съвсем малко не достига. Не знам какво да кажа вече. Тъч в полза на Ахен. Много добра игра в страна мой. Просто какво да кажа в такива ситуации, когато... Съвсем малко не достига на Ахен да отбележат гол. Корея влезе на място на Шлике пък в тима на гостите. И пълен натиск до края на този двубой. Миноти сега шутира и отново покрай вратата. И сега какво ще имаме тук? Жълт картон за Корея, тук що влезе ли Корея за извършване на нарушение, я да видим. О, добра позиция за удар. Ларсън ще изпълнява. Да видим какво ще направи Ларсън. Удар и Крал спасява. Топката веднага е изчистена. И край на този двубой. Нула на нула. Какво да кажем? Просто нямам дума наистина. Брауншвайг за пореден път се отървават на този стадион.
През първия сезон бих могъл да кажа, че Ахен взеха точката и измъкнаха, но тук изобщо не мога да говоря за измъкване на точка страна Ахен. Отново... Пак така се получава, че през втория полусезон нещата са доста по-тегави, доста по-тежки за Ахен. Зимната почивка изобщо не им се отразява добре. Така е винаги, всеки един сезон беше така. Като скучим последния, първият, тъй като той е доста слаб беше. И сега ще видите отново положенията. Брауншлаг имаха най-много 2-3 максимум. Ето, виждате така. Много пропуски наистина. Просто Брауншлаг отърваха кожата. Това е истината днес. 6,80 за синьори, иначе... Горе-долу 6,70 най-честа оценка. До посредствен матч, виждате, 11 на 2 удара, някаква склона, просто 5 на 1 в очертанията, владението топката е 67-40 и коренерите са 1 на 1. Фюрт победил дома Инголщад с 1 на 0, Ханза загуби до магистрато на Тунил Бернес 0 на 2, ето виждате, Бохум победиха Мюнхенснаш 6-2 на 0, Дрезен Дюсбург 1 на 1, това е добра номина от една страна, Фрайбург Дюсселдорф 3 на 0, Ауе Енергин 1 на 2, ФСВ Франкфурт, Санкт Паули 0 на 0 и Карлсруе Падерборн 3 на 1 в класирането с 56 точки са Фрайбург и Котбус, Алемания Ахен са с 52, 3 точки вече по-малко от тях и дори с по-добра гола разлика имат Бохум, 7 по-надолу е Дуйсбург, по-нататък отборите вече са доста по-назад с точките с материала, следващия съперник Инголщад на 13-та позиция се намира с 27 точки. Така, по отношение на склад репорта, сега ще погледнем. Опара е във форма, но той е много добри мачове играе на Сина Берген. Той ще цели отбор почти не е във форма. Това е също един от проблемите на състава в момента точно. Така, мисля, че няма промяна в склад репорта всъщност. Жоржини мисля, че е плюс 1D. И това е. Добре, ще се видим вече през следващия кръг. Домакинството срещу Инголщад.